Виждаш ли колко е модерно в ден днешен да се говори за смъртта? Как всъщност тя не е смърт. Тя е врата към нещо ново, към един път, който предстои. Представяш ли си един човек, който емоционално все още съзрява, ако приеме това нещо за чиста монета, нали, какво може да си каже, този живот колко е неприятен, колко е кофти, колко много болка ми носи, какво па толкова, нали, става просто да умреш. Това е опасното. Но тук някой забравя нещо много съществено и нещо много важно. За онези, които преживяват истинската загуба. В този свят няма ред, няма йерархия. Един си отива, защото вече е остарял, защото вече му е времето. Това е нещо, което ни изненадва понякога, бих казала. Понякога така ни изненадва, че ние можем да застинем от ступор от това, което преживяваме като загуба. Приказката, това какво е отвъдното, какво чувстваме като ендорфин от щастието вече, когато сме се преселили в друго пространство. Ние нямаме явни свидетели, нали? Защото ако такова нещо съществуваше, този свят ще бъде разрушен. А той продължава да стои, то продължава да стои с изключителни стабилни функции на живот.